3 най-често допускани грешки, които хората правят при организиране на своето събитие. Ние сме гости къща за организиране на събития. Тук са топ 3 грешки, които сме забелязали, че хората правят, когато организират своя повод. Грешка номер 1. Канят голям брой гости и се опитват да се справят без кетеринг и без никакъв персонал с помощ за обслужването. Ако имате повече от 15 гости, наистина препоръчваме или кетеринг, или някой, който да ви помага с обслужването. Рискувате да влезете в ролята на сервитьорка и да не усетите нищо от празника. Грешка номер 2. Огромно количество храна. Голяма част от нашите клиенти завършват събитието си с много неизядена храна, която отива на боклука. Затова помисли предварително и не прекалявай с храната и сладкишите. Грешка номер 3. Нямат резервен план, ако времето се влоши. Много от гостите ни искат да организират голямо събитие в двора, който може да побере доста хора. Обаче не мислят какво би се случило, ако времето е лошо. Да, хората може да влязат в къщата, но тя не разполага с толкова голям капацитет и добро разпределение за протичане на празника, ако гостите са много. Ако търсиш къща с двор за организиране на твой специален повод в град София, намери ни, последвай ни за още.